Отново, за тия, които дойдоха по-късно, честита нова година. Вече сме 2011. Това, което ми направи много силно впечатление в песента, последната песен, искам, Боже, как беше, то искам, Господи, да направиш нещо ново вътре в мен, нов купнеж да сложиш, Боже, да познавам само Теб. Аз перифразирам. И това, за което искам тая сутрин да говоря. За общението между нас и Бога, за познаването на Господа, за общението помежду ни. Първо искам да кажа какво не е общение. В Габрово се срещнали двама души, те били габровци. И естествено се срещна там. Един е казал здрасти, другия е казал нямам. И това не е общение. Когато бях млад християнин и се събирахме на домашни групи, аз имах много въпроси. И не само въпроси, но исках да кажа нещо, исках да кажа своето мнение. И докато някой говореше, в мен напираше едно огромно желание аз да кажа. Защото мога да го кажа по-добре, примерно. Обаче като дойдеше и аз не слушах какво говори човека, който в момента говореше, аз не го чувах. И после, ако някой ме питаше, нали, какво каза той, аз не можех да кажа. Когато дойдеше моя ред да говоря, и мен никой не ме слушаше. И Стефан Цанев казва, един след друг те говореха, но един на друг никога. Можем ли два монолога разговор да наречеме? Значи желанието, когато искаш да кажеш нещо, когато напира това желание и ти прекъсваш, не слушаш другите, монолога е просто начин за себеизява. А ние сме призвани от Господа да общуваме един с друг, а не да изявяваме себе си, да изявяваме Него. Това беше за това какво не е общение. А сега какво е общение? Общението е разговор, комуникация, среща, съпричастност, ако щете. И общението е една много важна част от взаимоотношенията ни с Господа, както и за отношенията ни един с друг, до толкова, че Господ казва, там където двама или трима са събрани в моето име, там съм и аз между тях. Там където има общение в името на Исус, Господ е там. И също общението е желание и необходимост, но понякога ние не винаги имаме желание да общуваме, но това не значи, че това не е необходимост. Как да разберем, че общението един с друг и общението с Господа ни е необходимо, ако ние нямаме желание да общуваме? Дали понякога се случва ти да си притеснен, или да си настроен против някой, или някой да те обидил и ти не искаш просто да говориш с него. Но това, че нямаш желание, не значи, че не е необходимо да го правиш. Необходимостта можем да разберем от Божието Слово, защото в Евреите се казва, нали, да не оставаме събиранията си. На много места Господ ни говори, че църквата е призвана, е място за общение на светиите. Помежду им е място на общение на светиите с Господа. Така че общението в нашия християнски живот е жизнено необходимо. На времето имаше един лидер в България, когото много почитаха, но аз не. И той се казваше Георги Димитров. И той казваше така. И на негова мисъл, която беше крилата фраза по времето на комунизма, че дружбата ни с Великия Съветски съюз е така жизнено необходима, както слънцето и въздуха за всяко живо същество. Това никой не съм се мъчил да го запомня, но те не промиваха мозъците с това и затова съм го запомнил. Но сега този израз ще го използвам за Божия слава, като го перифразирам. Значи, общението ни с Господа и помежду ни е така жизнено необходимо, както слънцето и въздуха за всяко същество. Това е, което искам да запомним. Когато бях малък, някъде 3 или 4 клас, се преместихме в нов апартамент на центъра на Русия. И аз ходех, непознати хора. Тичко, имаш ли 5 стотинки да им дадеш? Тичко, имаш ли 10 стотинки да им дадеш? И си купувах кибритчета и ги... И веднъж обаче майка ми забеляза, че отивам при някакъв чичко и ме наблюдавала без аз да разбера. И след това ме привика и каза, ти какво правиш там? Ти с пари ли му иска? И каза, мама, не, как ще му искам пари? Аз просто излагах, нали?
Но тя разбра. Вика, как можеш да искаш пари? Интересното е, че не е нормално да искаш пари от непознат човек. Бог не ни е призвал да просим. Когато исках пари от майка ми, тя никога не ме опрекваше. Но когато исках пари от непознат човек, тя каза, защо го правиш? Ненормално, унизително е. И как можеш да искаш от Господа нещо, ако не познаваш първо Господа и ако нямаш общение с Него? И повече не съм искал пари от тогава. В Йоан 17 глава 3 стих се говори за вечния живот. И Исус казва така: а вечен живот е това, да познавате единния истинен Бог и Исуса Христа, когото е изпратил. Това е вечният живот. Вечният живот е свързан с познаването на Бога. Ако ти не познаваш Бога, ти не можеш да имаш и вечен живот. И нататък, значи, за да служим на Господа, ние правим много неща за Господа. Но за да служиш на Господа, първо трябва да имаш общение с Него. Не може първо да служиш и после да имаш общение. Това е характерно за всичките останали религии. Те служат на Бога, мислейки, че по този начин се приближат до Него и ще имат общение с Него. Но реда е точно обратния. Ти първо трябва да познаеш Бога, ти трябва да повярваш в Него, ти трябва да бъдеш спасен, трябва да бъдеш новороден и едва тогава ти можеш да му служиш ефективно. В Библията има случаи, например, имаше един богат младеж и той вършеше много дела. Всички знаете тази история. Той пазеше всички заповеди. Дори когато Исус го погледна, той го възлюби, защото той му каза, пази заповедите. И той пита, кои? Не кради, не лъжи, не прелюбодействай, почитай баща си и майка си. И младежа каза, аз всичко това съм опазил от младостта си. Вижте колко старание беше положил той, за да бъде с Бога. Но той усещаше, че нещо не му достига. И затова той отиде при Исус и каза, какво ми не достига, за да имам вечен живот. Значи делата не могат да не приближат до Бога. Това, което ми достигаше, че той не познаваше Бога. Той не можа да откъсне от сърцето си богатството и да тръгне след Исус. Той не познаваше Господа и мислеше, че делата го приближават до Него, но вътре в себе се чувстваше една неудовлетвореност, една празнина. Той чувстваше, че е далеч от Бога. По същия начин, всеки, който уповава на дела, никога не е сигурен дали е спасен, никога не е сигурен дали е новороден, дали Бог е с него. Защото той уповава на собствените си дела. Имаше друг случай. Корнилий. Корнилий беше един благочестив човек и той също вършеше много благодеяния пред Господа, принасяше молитви към Него и въпреки всичко, въпреки делата си, добрия си характер и всичко това, той не беше спасен. И затова Господ изпрати при него хора, и които му казаха, Петър му каза, Корнилие, твоите молитви възлязоха за спомен пред Бога. Значи, не че Бог не одобрява добрите неща, но сами по себе си те не са в състояние да приближат човек до Бога и да го спасят. И тогава, когато Петър започна да му проповядва, Корнилий с отворено сърце прие словото от Господа, Святия Дух слезе върху тях и те започнаха да говорят на други езици и Божията слава изпълни мястото. Значи, за да слезе Святия Дух вътре в тях, те дойдоха до мястото, където познаха Господа. Въпреки добрите си дела. И понякога Бог спасява хората въпреки добрите им дела. И друго място в Писанията, на което искам да обърнем внимание, аз съм далеч от мисълта, че мога да бъда изчерпателен. Това е необятна тема, общението и познаването на Господа, както и самия Бог е необятен. Да, има още едно място, където хора вършиха дела за Господа. И Исус казва, в уния дни ще дойдат мнозина и ще кажат, Господи, не в Твое име изцелявахме, не в Твои болести изцелявахме, не в Твое име бесове изгонвахме, извършваме много велики дела. Но Исус казва, и ще им каже тогава, истина ви казвам, аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Тия хора на пръв поглед не правиха нищо лошо. Те изгонваха бесове в името на Исус. Те правиха различни неща в Неговото име, но те просто, Исус каза, главното, което те нямаха, че те не познаваха Бога. Исус каза, ще им кажа, никога не съм ви познавал.
И затова на първо място, пак повтаряме, общението, личните взаимоотношения с Господа и тогава е служението. И то трябва да проистича от това, че ние познаваме Бога. И ако познаваме Бога, ние ще можем да го занесем и в света. Защото хора в света и други религии също правят добри дела. Тогава по какво се различаваме ние? Ние се различаваме по това, че носим Исус вътре в нас, че имаме съкровище в пръстени съдове. Спомня си една проповед на пастор Бонке, който бил изпълнен със Святия Дух и отишъл, не знам, не се спомня точно случай, отишъл някъде и тогава един човек, който се вгледал в него, просто извикал и той е бил очуден защо е извикал и човека казал, защо виждам, каза, че Исус гледа с твоите очи. Това е това е начина, по който ние трябва да ходим в света. И друго, което искам да кажа, че всички, определено мога да кажа, че всички лъжеучения са в резултат на липса с истинско общение с Бога, непознаване на покорство на Словото му. Защото ако познаваш Бога, няма как да изпаднеш в ерес или еретично учение. Тая секта, не секта, ми ерес е тата на Бога, които тая секта проповядва проституция с малки деца и също и други. Всеки може да вземе някакъв пример от лъжеученията. Значи, те не познават Бога, те не знаят принципите, те не са чели, че прелюбодейство е грях и така нататък, или си го тълкуват по своя начин. Но ако те имаха общение с Бога, те никога нямаше да стигнат до това място. Защото Исус казва, че когато дойде Святия Дух, казва на учениците, Той ще ви научи и ще ви напомни всичко, що съм ви говорил. Затова не е достатъчно да имаш Библия, но трябва да имаш общение с Святия Дух, който ти отваря очите за неща в Библията, които до тогава не си разбирал. Защото ако не е Той, ти можеш да ги изтълкуваш по различен начин от Божия начин и да влезеш в грях или някакви лъжливи учения. Добре, какво да говорим малко и за общението. Авраам, Господ се яви на Авраам и Авраам каза, ето ме. И Господ му каза, погледни небесните звезди и изброй ги, ако можеш ги изброи. Толкова ще бъде твоето потомство. Имаше разговор между Авраам и Господа. И се казва, Авраам повярва в Бога и той му го вмени за правда. Ето първо е Словото от Господа, тогава е вярата, защото ако няма Слово, в какво ще вярваш? Първо е Словото от Господа, той повярва, това му беше менено за правда и чрез неговата правда ние сме благословени и до днес, чрез неговия потомък Исус Христос. След това пак имаше общение и Господ каза на Авраам и той пак каза, ето ме, иди принеси сина си в жертва. Господ поиска тая жертва от него и Господ не допусна той да принесе сина си. Има друг случай в Библията, когато човек обеща, че първото, което кой беше Езекия или беше, не се сеща, който обеща, Ефтай, да, който обеща на Господа, че първото, което излезе от чатъра, ще го принесе в жертва. И Господ не го спря. Важно е инициативата в нашия живот да бъде не наша за това, което правим, а инициативата да е винаги на Господа. Амин. Нататък също много примери може да видите как Господ водеше хората си и в Стария Завет, и в Новия Завет. И общението с Господа, това е да споделиш сърцето си, да му кажеш, не само да кажеш Господи дай, Господи това искам, Господи здрасти, той като Габройца. Нямам. Това не е общение само да искаш от Господа. Общение с Господа е това да споделиш сърцето си, да му кажеш, понякога Господ иска неща от нас, които не се струват трудни. Кажи му, застани пред него, кажи му, трудно ми е, Господи, не мога да го изпълня това, не виждам сили в себе си да го направя. Или му кажи, Господи, не искам да идвам на църква, защото Господ знае дали искаш или не искаш. И когато си искрен с Господа, Той ще подкрепи. Той ще яде желание да идваш на църква, няма да идваш на сила. Той ще яде да идва с радост. Да ви кажа, когато се запознах с съпругата ми и ние нямахме търпение да бъдем. Тя да. Гледам, че гледате към нея.
Към да не би някакви съмнения да имате. Когато се запознах с нея, просто ние нямахме търпение да бъдем заедно. Ние нямахме търпение да споделяме всичко, което е в сърцата ни. И интересното е, че 20 години сме заедно и не сме се разделяли за дълго време. Дори работим заедно, по цял ден сме заедно и в нас сме заедно. Но никога не ни е омръзвало, даже скоро си говорихме 20 години, към аз дори не съм могъл да си представя, че за 20 години преди да повярвам, ще живея толкова дълго с мъж, знаете. Това е, което Господ прави, това е общение. Това е общение. Мисля, че има хора тук, които разбират за какво става въпрос, как те искат постоянно да са заедно, постоянно да си говорят, да общуват. Това е истинската любов към Господа. Това не е да отидеш при Него на сила, защото така пише в Библията, ами просто истинската любов е да отидеш и да му откриеш сърцето си, както са правили всичките светии. И искам да отидем в Деяния на апостолите, 9 глава, от 10 до 16 стих. А в Дамаск имаше един ученик на име Анания. И Господ му рече във видение: Анания, а той рече: ето ме, Господи. И Господ му рече: стани и иди на улицата, която се нарича Права, и попитай в къщата на Юда за един търсянин на име Савел, защото ето той се моли. И е видял един човек на име Анания да влиза и да полага ръце на него, за да прогледа. Но Анания отговори: Господи, чул съм от мнозина за този човек, колко зло е сторил на Твоите светии в Иерусалим. И тук имал власт от главните свещеници да вържи всички, които призовават Твоето име. А Господ му рече: иди, защото той ми е съд избран да разгласява Моето име пред народите и царе и пред израелитяните. Имаше, тук се говори за един ученик, обикновен ученик. Той не беше пастор, не беше лидер, не беше водач на хваление. Той беше обикновен ученик и се стоеше. И в един момент идва Господ и му казва: Анания. И Анания не казва: Господи, ти ли си, не си ли ти, къв глас ми говори? Той каза: ето ме, Господи. Защо? Защото той познаваше гласа на Господа, което трябва да е приоритет и да е характерно за всички християни. И Господ го прати да положи ръце на Павел. Вижте, това, което искам да ви кажа на Савел, т.е. на бъдещия Павел, което искам да ви кажа, че пасторите, лидерите не винаги могат да бъдат с нас, затова ние имаме нужда от лично общение с Господа. Имаме нужда от лично водителство в много моменти от живота си. Има неща, за които те не могат да ни дадат съвети и ние трябва да чуваме лично от Господа. Не може всичко да се случва тук в неделя. То трябва да се случва извън църквата, а не само тук. И затова искам да ви насърча всеки да търси Господа с цялото сърце, да търси общението, да търси Господ да му говори. Защото Той иска да говори. Ние виждаме това в Новия Завет, в Стария Завет, как Господ е говорил на хората си. И Той може да го прави сега и тук, и Той иска да го прави. И накрая, в заключение, мога да кажа, че липсата на общение между нас, между един християнин и Бога, разрушава взаимоотношенията между тях. Липсата на общение в църквата между вярващите също разрушава атмосферата. И една такава църква обикновено е слаба, където няма общение. Аз се радвам, че при нас имаме и домашни групи и търсим различни много форми на общение и вярвам, че Господ е сложил това в сърцето на пасторите. И Той е оценил колко е важно общението. Липсата на общение в семейството също води до разрушаване на взаимоотношенията. Липсата в семейството общение между децата и родителите също води до разрушаване на взаимоотношенията и тогава светът навлиза. Има едни много хубави поговорки. Например, с къв се събереш, такъв ставаш. Или кажи ми кои са приятелите ти, за да ти кажа кой си. Или Павел казва: лошите другари покварят добрите нрави. Това е вече съвсем библейско и другите са в синхрон с това. Но това показва, че ние сме много зависими от атмосферата, в която се движим. И ако ти се движиш в света и даваш предпочитание на неща от света, ти се изпълва със света, но ако ти се движиш с Господа и с вярващи, ти се изпълва със Святия Дух. Много често ние се молим: Господи, изпълни нас със Святия Дух.
И се чудим как да стане това. То е много лесно, когато общува с Господа, ти с какво се изпълваш. Не ти ли се е случвало да си зле, да си ядосан, да си отекчен, да си уморен, когато застанеш молитва, идва едно освежаване. Това е защото ти приемаш от естеството на Господа. Изпълва се със Святия Дух и това те променя. И в тебе вместо облекло на плач идва облекло на хваление. И ти започваш да хвалиш Бога. Това е силата на общението в Господа. Това е най-голямата сила, която Господ ни е дал. И също липсата на общение може да бъде вследствие на грях или това да говори за липса на любов. Колкото и странно да иззвучи. И затова ви насърчавам, просто търсете общение един с друг, да търсим общение един с друг и общение с Господа. И тогава Неговото естество идва в нас. И там, когато търсим общение един с друг, пак Исус е между нас. Това са обещания на Словото, в които ние трябва да ходим, да живеем. И вярвам, че живота ни се промени и ще бъдем радостни, ще бъдем щастливи, независимо от кризата, независимо от това, което се случва, когато си близо до Господа, няма нещо, което може да те събори или оръжие скорено срещу теб, което да успее. Амин.